сектантите, сектата Together, сектата Въздигане, сектата Исторически парк, сектата Ханът, сектата Все униов и Трилски. Исторически парк бие включително Трявна и, извинявайте, Троян, Трявна и Троян. По брой посетители, моля ви са. 20 лева ход, златна карта, акцийка, някой друга фирмичка, малко земя да си купиш. Само гледат да качат, да си пълнят джоба парите. Ето къде ти е една ипотекичка да изтеглиш, малко ето къде ти е да ти джероса мини акциики. Скъпи приятели! Очек малко да стане много. Тук е много важно да наблегнем на следното. Аз лично говоря от 4 години за това как някаква група хора, незнайно как се появили на белия свят, използват вашите проблеми, изпаренията от социалните ви проблеми с цел да градят политики. Всичките хора аз ги организирах, мои приятели са от цяла България. Как се казвате? Избор. Как Николай Иванов се казва? Всячески търси форма за позициониране в политическия спектър. Симон Милков, участник в десетки протести през годините. 2011-та като част от движение Сила в Велико Търново участва в протести срещу високите цени на горивата. Забелязан беше и в периода на така наречените февруарски протести. 2 години по-късно Симон се включва в протестите срещу тегленето на нов външен дълг, този път като активист на България без цензура. Само това може да му гарантира избавление от правилното, навременно правосъдие. В кръга на шегата, разбира се. Това е самата истина. Лица, които са едновременно съдружници и собственици в въпросните ООД-та и ЕООД-та, акционери или облигационери в Исторически парк ААД. Състоятелни хора с фирми и пари, вярващи в идеята, я финансират от джобовите. Облигационерите вече от свое име инвестират в Исторически парк за 40% лихва. При това законно. Законно. Обръчът от фирми на шайката. Една от тях продава акциите като брокер. Другия доставя материалите, трета прави строежите, четвъртата осигурява транспорта, пета прави храната, шеста пък управлява туристическите обекти. Седмата прави финансовите консултации, осмата продава облигациите и така нататък. Чрез кмета на община Ветрино, така да влияеме и на общински съвет, да влияеме и на процесите в цялата община. Именно лично президента Румен Радев преди 2 години удостоява с почетния приз Исторически парк. Министерство на туризма, тогава управлявано от служебен министър на туризма, преценяват, че това било най-посещаваното място в България. Той Доган и там с тези хора си във вътрешни отношения. С нас свързват и живущи в района на село Неофит Трилски, въобще в община Ветрино. Ще да се включи и професор Нинов, един от идеолозите на Исторически парк. Но поради негови лични причини не можа така да спази часа, който бяхме оговорили, за да го запишем по Viber. Ами беги! Пак ще помоля колегите, ако може да го наберем по телефона, да видим дали може да се включи на живо. Бегай! Върти ги пак от Варна. Не, един е от Ямбол, другия от покрайните на Варна. Дай ги. Каквото и да правиш, аз имам свидетели! Господин Иванов, да попитам директно така най-приятелски. Има ли момент, в който тези всичките неща, които ми ги казвате, да се случват без ваше желание? Гарантирам с ръка на сърцето си. Разбира се. Напротив, нали, аз съм бил в някои случаи инициатор на тези неща, защото аз самия виждам смисъл за себе си, за семейството си. И нали, да взема тези заеми, да дойдат ми от издръжки, си е моя инициатива. Що не го направи този исторически парк? Ей там, Горна, Лясковец, Велико Търново, Триградието, да ги събереш, Данел Панов и Велина Гецова. Който разбрал, разбрал. Ич, не ми пука. Като ти заслужаваш всеки един човек, на когото си излъгал и си го измамил, заедно с уния мекерета Анатолий, Пламенчо, милионерчетата, които са станали милионери покрай тебе, благодарение на тия парите си купуваш удобството те да те слушат и да те имат за Господ Бог бек сектант. Няма друга причина ти да си това, който си, без да лъжиш и да манипулираш хората. И все пак, кажете, каква беше причината да се завърнете отново в политиката, на какво дължите тия 3 години почивка, да не кажа 4? 4 години почивка, къде видяхте тази? Ми не сте били активен в политиката по никаква форма, сега се завръщате на бял кон. Тук
Кажете. Беше наш народен представител. Да кажа. Не, бе, аз ти не ми дължиш пари. Да, не ми дължиш пари. Аз няма да се изслуша никога. Респект за уважение да ни говорим. Няма. Да вкарам пари? Как? Отде пара, бе, господа голювци? Откъде? Откъде? Аз нямам. Много интересничко. Първо нямам да ви присъди. Това е откровенна лъжа. Не знам кой ви е дал информацията, от очевидно ви е подведо. Аз не съм излагала, те са две присъдите. И напротив, една е. А това с дето сте си го изтърпели вече? То е изтърпяното, това не е присъда. В смисъл... Така като ме гледате на човек на пески ли ви приличам? Честно ви кажете, приличам ли ви на човек на пески? Бъдете водач на листа във Велико Търново. Искам да помагам на Велико Търново. Първи път ще бъда водач тук. Навсякъде, където съм бил, мисля, че съм направил доста неща за хората. Това интервю е менте. Под формата на напълно импровизирана история в стил YouTube. А това, което съм написал днес, е над 70 страници сигнал, за да опиша всяко едно дружество, лице, фигура, каква му е ролята, каква му е вързаността, къде е Ивелин Михайлов, какво са правили, факт. Атендинг АД е град София, но това е дружество на Ивелин Михайлов. А така, Хамат АД е... Чакайте. Асенник АД казахте е дружество на Ивелин Михайлов. Но тук имате някаква грешка. Не е текущо собствено, защото вие казахте текущо. Поправих се и казах, добре, хайде, не е собствено с участие. Отваряш сателита, гледаш 2019 година сателит, 2020 сателит, 21 сателит, 22, 23 ще видите, че това петно не е мръднало. Не е мръднало! Които нямат един ден трудов стаж през последните 6 години. Единственият им трудов стаж е в студиото на Together, в исторически парк по телефона. Преди да направя парка, за да може парка да се направи, бях направил една фирма Treasure. Която фирма, после много фирми започнаха да го правят или цяла индустрия съм създал в тази посока. Всеки ден аз ще поставя камък сред камък, камък след камък, нещо ще стане и хората ще дойдат да видят това, което правя и ще видят това, което другите го говорят и правят. Да се докоснеш до бита на българите, прабългарите, неолитните селища, тракийските, да се докоснеш до обичаите, до това да можеш да се докоснеш до хора на изкуството и на културата.